Така. И тук ти почва да ти тече време. 9 минути и 20 секунди. С 9 минути и 20 секунди ще изключи. Така че следи и това. Да вземеш да продължиш да държиш камерата без да снимаш. А там трябваше да отидеш да. Чакай, аз да ти кажа. Добре. Стой сега тук. И после го изключвам с копчето. Да. Значи хубаво е, когато снимаш, да оставиш така и да не следиш. Да. Не да го следиш. Просто прави така. Оставаш и ето така. И минават. Те минават и не ги мърдаш. Не мърдаш камера. Това ще продължи. Да, ама минават. Те сега ще бъдат